Оста хора, аз съм Еленгай, тук при мен е Валю Плейбеге. И този клип го правим, да направим giveaway на една игра. Беше там. Играта е нещо като пъзел на игра, така. Има доста нива, ще ви кажа точно колко. Или не, няма да ви кажа, защото ме да има. И записвайте се. Ай, сега ти обясня по-нататък. Да, трябва да се записвате с... Чакай, ще ви дадем линк да видите играта долу в описанието. Али, за да се запишете, трябва там поредни номера 1, 2, 3, запис 1, 2, 3. Трябва да харесате Facebook страницата, да се абонирате за нас. Най-важно се абонирате за Валю Плейбеге. Да, това е играта. Той е скрънза. Голяма. Скрънза. И мисля е това. Нали, записвайте се. Мерси, че гледахте клипа и... Ай, чао!